поглед към предстоящата седмица, синоптичната прогноза ще научим от Анастасия Стойчева, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Анастасия, здравей, радвам се да те видя отново в началото на новата седмица. Надявам се да идваш с добри новини в нашия ефир. Защото си взехме глътка въздух, порадвахме се на слънцето, на хубави температури. Знам, че ще има леко влошаване, но пък имам надежда, че в края на седмицата отново ще се радваме на хубаво време. Но започвай да ни разказваш ти, има подготвени карти за тази цел, така че благодарим. Да, здравейте на всички. Наистина имаме един период, в който отново ще започнем да се оплакваме от следобедни валежи. Но като цяло това, което отмина, ни даде наистина малко глътка въздух. И днес в голяма част от страната сутринта е слънчево. Температурите към този час са между 15 и 20 градуса. Повече облачността в североизточните райони с проникване на хладен въздух от североизток. В следобедните часове над планинските райони в Западна България също ще се развие конвективна облачност. И освен в Североизточна България, в Югозападна България също ще има краткотрайни валежи с гръмотевици. През следващите дни, заради циклонална област, която ще остане тук над Балканите, следобедните часове ще се развива мощна купестодъждовна облачност. Атмосферата ще е доста неустойчива и особено в сряда и четвъртък, сряда даже бих казала, че е по-тежкия ден, на много места в страната ще има краткотрайни интензивни валежи и гръмотевична дейност. Още утре, вторник, повишава се вероятността и за градушки, така че следващите няколко дни, вторник, сряда и четвъртък, отново ще сме в неустойчива въздушна маса с онези характерни за май и юни следобедни интензивни валежи. Къде те ще са повече като количество? Най-вероятно в планинските райони на Западна и Централна България, но все пак и на изток в сряда и четвъртък ще има валежи, така че не бива да изключваме никой от районите за такъв тип характерни за май и за юни, както казах, валежи. По-нататък започва пък повишение на температурите. От четвъртък, петък явленията ще започнат да са на по-малко места. Към почивните дни, даже събота, това е 1 юни, вероятността за валежи е най-малка, но все пак следобедните часове главно в западните планински райони ще превали краткотраен дъжд. Като цяло температурите в събота, неделя ще започнат да доближават и да надхвърлят в низините 30 градуса. Тоест отиваме към повишение на температурите, но тези знаци, които са свързани с краткотрайни валежи и гръмотевици, ще останат, тъй като в неделя и в началото на следващата седмица, въпреки високите температури, ще има пак условия за краткотрайни валежи. Това, което можем да кажем почти със сигурност е, че по-голяма вероятността за такива валежи е в Западна и Централна България, докато на изток вероятността за валежи е по-малка, но дните с най-интензивни такива валежи са сряда и четвъртък, вторник също утре. Да, подготвяме се за временно разваляне на времето, но пък събота и неделя се надяваме на хубаво слънчево време, поне когато отпочиваме от работната седмица, да може да се порадваме на слънцето. Доколкото разбирам аз обаче, Анастасия, от това, което чувам и гледам, е, че юни месец се очертава горещ месец. Да завършим с една такава по-дългосрочна прогноза, защото вече започва и периода по планирането на отпуски и някои от хората всъщност обичат още юни месец да стартират с ваканция. Спокойно може да се използва юни месец за почиване по нашето Черноморско крайбрежие. Между другото, юни месец е един от най-хубавите месеци там, по простата причина, че водата, температурата на морската вода все още не е много висока. Да. Така че онези студена, но въпреки това носи свежест, заради все пак деня става достатъчно дълъг, има достатъчно много слънчеви часове. Така че юни е един от най-подходящите месеци, най-малкото и заради това, че водата е кристално чиста и много рядко там се развиват гръмотевични бури през юни. Това е случва се, но е по-малко вероятно, отколкото да речем през юли или септември.
Спомняте си миналата година, септември, колко тежка ситуация имахме по Южното Черноморие. Така че юни месец спокойно може да планирате почивка на, да, по Черноморието нашето. Там температурите, а и не само там, и в страната, температурите се очакват да бъдат около и над нормите, но все пак предстои да изготвим месечната прогноза. Ще влезем в месец юни с високи температури. Много ти благодаря за този разговор. Разбира се, държим връзка с вас от Националния институт по метеорология и хидрология, за да ни информирате и нас, и нашите зрители, разбира се, за това какво време ни очаква. Благодаря още веднъж, Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология, на пряката ни линия. Успешна седмица на всички там и поздрави на целия екип от нас.